И здравейте YouTube! Аз съм Ники и сега ще ви покажа как да имате много харесвания в Facebook. Само ще ви покажа, в момента при мен не става, защото там в истинския си Facebook там преувеличих с лимита и сега съм баннат там за няколко дена. Но пак ще ви покажа, нали? Копирате този линк отгоре и влизате в сайта Like Me. Нали? Ето. Но, как да ви обясня, първо трябва да си купите токен. В смисъл да си вземете ница такова. И вие ще го видите на екрана, там ще пише токен нещо, натискате върху него и влиза там в един сайт и натискате Skip. След това ще ви излезе един линк отгоре, ще пише Like Token. Копирате го и го поставяте там отдолу и натискате вход, нали? И след това ще влезе, нали, тук. И после като влезе, копирате това линкът отгоре и го поставяте, нали, тук и натискате, нали, почвай. Но аз съм, нали, баннат, както казах. И то ще почне, нали, до 30 харесвания ще е такова и след това и пак постоянно такова, те се увеличават нагоре. И да. След това, нали, казах, много лайкове ще станат горе-долу, нали, до 1000 лайка ще направи, след това и ще баннат, ако преувеличите. И за няколко дена сега съм баннат, заради това ще направя само клипът, ама не става просто, ето както виждате. И да, натиснете го и сами ще се уверите, че става. И това исках само да ви покажа, дано да ви е харесвал и да, до следващия път.